имат нищо заради липса на средства. Везенето на гоблени действа не само релаксиращо, но е и изкуство. Това твърдят участниците в третата национална среща на гобленарите от цялата страна. Събраха се, за да разкажат за новите си произведения и страсти, да обменят идеи и да демонстрират съвършенство. Казват, че гобленарите са нереализирани художници, заменили четката с игла. Повече от 15 000 са потребителите на специализирания форум gobleните.com. Там се ражда и идеята един път в годината да се виждат. Основно си говорим за техники на шиене. Има един много по-стар стил в шиенето на гоблени, който също, разбира се, си има свои привърженици. Усетът за красота и желанието да видиш крайния резултат са движещите мотиви в това старинно изкуство. Естествено и тук се говори за мода. Не само на теми и жанрове, но и на техника. Много жени вече бродират с маниста вместо с конци или се смесват двете техники, като маниста и конец. Перфектно изработеният гоблен е този, който носи удовлетворение на автора си, твърдят гобленарите, но високото качество се гледа буквално под лупа. Трябва да бъде изработен добре технически, което означава да няма много грешни бодове в него. Схемата, по която е уши, трябва да бъде перфектно разработена. Повечето гобленари бродират за удоволствие или като профилактика на стреса. Като всяко изкуство обаче, гобленарството може да бъде и добре платен бизнес. Изпод автомагистрала Люлин се появиха още